ти ще кажеш, кога ще я запишем? Чакам да се довърши разговор. Леки тета? Казвай, де? Да? Може би ще две кафета. Бах ти готини. Две кафенца, бе. Уау, две кафенца, бе. Знам право две кафенца. Абе, не за мен, по-късно ги направим. Две кафенца. Кой ще ме отбърка да бъде сега? Виж ги са готини. Си много поема? Ходиш ти, ходиш. Снимали ли? Да. Аре, Трайо! Седи, бе! Айде, на здраве! Получава и маничката Христина Минчева от град Москва да бъде жива и здрава. Аз не знам да си не послушай трябва, бе. Всеки не казва. Всеки не бъде. Аз ще ви кажа да се страхова да пиеш това, да ви кажа аз. Да се страхова, ти пък се страхова. Аз това не виж. Виж се страхова ти. Ебре! Ще се косим. Айде, Бранчо. По-толкова. Ебре! Китайски порцелан. Ще легни 200 лева, майче. Нека да легни. Клопка, а? Хванах! И на голяма обсада, две обигана. Къде опаските на лайките? Дай тук това! Дай тук това! Може му е! Запи му е! Долу е! Как ще го режем тук? Нарежи го! Това малко дупче маска ми като... Коровиш, ти нямаш зъби, коровиш, бе! Ама, yes! Дай пиратка, бе, майка ти, бе! Дай пират, естествено! Петя ми, дай! Как да не кажа? Кой град ще е някой? Перфектна кола! Том Петя ще Как хода ли са кара? никога! Нямай да караш! Да не се сама, топото. Малки ганга! Малки ганга! Те 10 бутилки коселен за 30 Трябва лева. да той сели половина на вас, дете. Душът ти боли. Да му кажеш, давай. Да виж? Давай да му кажеш! Са болят за пръсет. Прасето идва, нали? Сега да побеля, никой няма ще вземе моя така. Гаранция. Убити, нали? Да кажеш, прасето идва. Идва. Ще се види връчно. Ангеле, прекъсти се да ни дойде на глава. Как тя да пият? Всичко. Корисилин пи, бе. Всичко пият. Още малко, после ще приличен тази дето заклахни. Служил сол те браве от тебе. Падна. Кой ще каже, бе, Петьо? Няма майка, нищо няма. Гръцка порцията, дропче с мръчица. Бак ти вола, бе. Тебе нямам никакви ядове. И сега кажеш, нали, приказката. Весела Коледа! Има умрели има. Сърба е, майки, бе, сърба е! Не, умрели има. Има, да, сега бе, Крислит, бак. Богата го няма да стене. Коса! Весела Коледа! На здраве! На здраве, Иво! Пешо, на здраве, Пешо.
Здраве, хубаво. Перфектно, перфектно, чакай, нали, перфектно. Не се чуш много хубаво. Хубаво е, нали? Хубаво е. Ходи да ли тук? Ти така лежи, да помниш майка си, бъди сигурен. Бъди сигурен, 100%. Брат, ти нямаш живи набори, какво направи? 100%. 100%. Адреналин. Мамо ти ганга. Мамо ти ганга. Перфектно е. Евролюс. Кой говори? Рибокола. Кървен кокола. Стало така. Изяш го, бе, има неговата мама, изяш го, бе. Седе така, по него. Седе, двете ръце, двете ръце. Така, мама, за тебе в алкохолика гнусен. Горещ е жезъл. Аз си сега. Дай горе, Жижо. Ей ти е дамата, бе. Ей ти е дамата. Страхотия си. Не можеш целуки малко, защото ще изкарал кота, ама е бил майката. И двете, бе. И двете. Гледай, гледай. Лебедо, езеро, гомна ли не пред тебе? Гръцкия нали имаше една перлина на такова на лодката. Дето се въртеше. Ето. Давай, дай сега. Клекни долу, клекни. Чакай. Не може, как ще стане, бе? Кай добре. Лабе. Корне. Давай, шиба и ще река за 5 лева на теб, чегала. Кой бе? Ей та. Добре, къде е борта? Борта го. Щом ни повярвах ми, значи... Дойде си една бразилка, ще Борта изкара копието и вика, аз съм бой. нищо такова. Това си облекан, бе! Това е перфектно облекан, бе! Колко не го забличи? Там кухали! Дай мяса! Дай мяса! Аз ще го бия по гъза, бе! Дай го! Да то ги е хубаво, нали? 18 години. Запали сега, бе! Запали! Мабе, не! Шалгат. Прияде бе, плаче ли? Това ще плаче! Откъде знае какво Къде прави, сте? Той ще купра и трябва. Купра, къде купра? Ти си гледай детето, бе! Ти си гледай детето, бе! Това е го с карта, го гледаш. Кой е това с карта по тебе? това стане на скарта, бе! Купра и как се слушаш? Трябва, ти е бил майката. Това е остави тази мъртва. Колко е за кучето, бе? Това е за кусо. Да не беше пак за Жули от него и... Вземи за тук е това, бе. Кое е за? Его е. Това с джукли. Не е за джук това, скарата, бе! Путка вайна! Това е за скарата путка вайна! Неко тъмрука. Що бе, Айде, изяз го целия! Ау, топ! Yes. Лайни ли са? Лаках са! Ти се тя кожи хората! Ще си сбърши с най йойк. Ходи ми се. Кога? Вика ни даме охо, бе. 8 с 10 ни даме охо. И чорта. Ко? Сега се шика, сега чакай малко. Сега се обаваше. Баричи се. Цигани има телефона, ще има тръпета. И аз гледам. И да бира. Няма проблем. Его е майка си, не е разумие. Телефона, бе, майка. Ето го телефона. Звъни му ти, бе, мангал. Айде мангал и да е майка. Или от влака. Няма да скача от влака. Дево. Майка ти путкна барак. Ще има някаква грешка.